с нас вече и директора на детско-юношката школа на Лудогорец, Радослав Комитов. Господин Комитов, първо честито, как вие видяхте матча отвън? Благодаря. Истински матч, стана истинско дерби. Така двата отбора добре се познават помежду си. Още повече, че Черно море свалили Мартин да играе в този така важен финал, който да извъз за Шампионска лига. За нас това, за нашата школа това е голям успех. И така искам да поздравя отново треньорите, футболистите, които взеха участие в днешния матч. Всички треньори в школата, абсолютно целият екип, който работи в ПФК Лудогорец. Тая титла е за целия клуб и е може би най-важната в детско-юношеския футбол. Какво според вас попречи на момчетата да разкрият истинските си възможности? Защото предполагам ще се съгласите с мен, че те могат. Със сигурност така класирахме се и на трета финала, но виждах една скованост и нито един от трите отбора не разкри максималния си потенциал. През първото по време също така имаше доста скованост и приправност в нашите действия и в двете фази, но така през втората част заиграхме значително по-добре, стигнахме и до повече голови ситуации, закономерно изравнихме, имахме възможност да отбележим и втори гол и според мен заслужено така сме победители в този така важен финал. Като обобщение, доволен ли сме сезона? Все още не са свършили първенствата. Възрасти 14, 16 и 18. Ами да, така ние се развиваме в възходяща линия, естествено имаме какво да работим, но при нас всичко е много организирано, изключително професионално. Ще надграждаме на това, което сме така сътворили до сега и се надявам така да ние произвеждаме най-добрите футболисти в България, да намират място и в нашия мъжки отбор, и навсякъде по-А група и в чужбина.